Здравейте отново на всички. Естественото място на България е в Европа и в Европейския съюз и никъде другаде. Казвам това твърдо и уверено. Първо, защото, както споменах в едно от предишните предавания, лично мен са ме обвинявали понякога, че задържа за някакви, може би, други ценности. Но аз винаги съм държал именно за това, което се нарича европейски ценности, въпреки че тези представи в момента са малко объркани. Имам предвид, че на хората им се представят по различен начин. Какво представлява всъщност Европа? Европа е едно спокойно място, център на цивилизация, не само за нас тук, които живеем като европейци, но и за целия свят. От тук тръгва съвременната цивилизация, каквото да си говорим в момента, и тя се е разпространила по целия свят. Значи Европа, освен че означава култура и цивилизация, означава и толерантност. Тази така двойствена дума в момента. И тя е двойствена, понеже много се злоупотребяваше с този термин. Толерантност означава разбиране към другите, приемане на другите хора, на различните, означава решаване на проблемите не чрез войни и насилие, а по мирен начин. И именно това Европа е доказала в последните векове, дори хилядолетия. И разбира се, в Европа има достатъчно войни, конфликти, но все пак ние тук първи сме ги преодоляли, за да създадем някаква култура и цивилизация. Защото наистина културата е нещо финно, така цивилизацията, бих казал по-скоро, е нещо много тънко и финно и лесно чупливо. Виждате колко лесно може да се щупи една цивилизация навсякъде по света, колко лесно може да избухне конфликт. Наистина, за да може да градим нещо, истински да направим, да постигнем някакъв научен успех, да изобретим нещо, да измислим нещо, да постигнем някакви културни достижения, ние трябва да имаме на първо място мир и спокойствие. Мир и спокойствие, и тогава може да се гради нещо и да се направи нещо стойностно и качествено и така нататък. Така, Европа, казахме, култура, цивилизация, мир и свобода не на последно място. Защо наистина, ако не беше така, защо наистина хора от цял свят продължават да бягат към Европа и да искат да станат европейски граждани, ако не беха всички тия неща? Аз много се очудвам на приказките на много хора в България. Дори хора, които са пътували по чужбина или поне и да не са имали тази възможност да работят, да пътуват в чужбина, все пак са имали възможност да слушат други хора, които са правили това. И се очудвам, въпреки всичко, на приказките, които са срещу Европа, европейската цивилизация, Европейския съюз и така нататък. Това е много необяснимо наистина. Когато пътуваме из Европа, видим тези подредени държави, видим тази уреденост, това спокойствие, това гарантиране на твоите права, на нашите права в случая, така, всякаква една осигуреност. И се очудвам как тези хора говорят разни глупости, най-общо казано, на тема Европа. И наистина, пак да се върна, да разсъждаваме малко в тази посока. Къде другаде може да сме, освен ако не в Европа? Остават вариантите да сме примерно към Русия и към някакъв Евразийски съюз,
бъдещ. Не, че не сме били към Русия, знаем и помним доста хора какво представлява. Не, че нещо чак толкова лошо, но да кажем не съвпада напълно с нашия характер. Другия вариант какъв е? Да сме част от Турция и от някаква такава близкоизточна пак цивилизация. Не, че не сме били и 5 века част от такава цивилизация и сме се справили не лошо в тези 5 века, но все пак и това се остава чужда за нас, малко много чужда за нас култура и цивилизация. Другите варианти са да станем сателит на някакви по-далечни сили, като Щатите, да кажем, или дори Китай, хайде да кажем Китай, но това е още по-далечна култура и цивилизация, която няма общо с нашата. И така, каквото и да ви говоря, знаете, че ние сме си европейци, даже едни от първите европейци, за това ще си говорим, разбира се, в историческите теми. Винаги сме си били тук и винаги, макар и на така фронт пост, на един преден пост в Европа, винаги сме били твърдо част от Европа. И нашето място е само тук и никъде другаде. Сега вече теми за еврото и други икономически въпроси са малко по-сложни. Айде да кажа 2 думи по този въпрос. За мен нещата с еврото са 50 на 50, бих казал. Може да има и положителен ефект върху българската икономика, ако приемем еврото. Може да има отрицателен. Горе-долу нещата са 50 на 50. Но също и ако запазим лева, пак са нещата 50 на 50. Може да получим с един такъв ход, но може да се окаже неуспешен и така да го кажа, може да имаме много пропуснати ползи от това, че не сме приели еврото. Така че тук малко нещата наистина са на кантар специално за общата европейска валута. Но нека да има дискусия на тази тема и да видим какво ще се реши. Иначе завършвам. Пак да кажа, България е част от Европа и от нищо друго. Довиждане за сега и до скоро.